İlhan'ın ağzına olur ya. Nerede İlhan'ın ağzı? İlhan aç ağzını. İlhan! Urva, Marianne. Kaleci Panter Ahmet. Gözüne toz girdi. Panter Ahmet. Giydi. Toz giydi. Bu ne vagan ama sakka bunu. Bu tuva vagan. Zabe! Olmadı. Top daha vardı. Господи, кажете нещо за мача. Какво да кажа? Днеска трябва да биме, момче. Трябва да биме. Ако не бим, какво ще стане? Ако не биме, Ще ги биш с пръчка. пак ще ги биме. Ама ще биш ли това твоите ученици тук? Няма да ги бие. Що? Ще ги галя с сопата. А, със сопата ще ги галите. Дрян? Еле, нещо по-друго. Дрян. Става. Казалдик може, ба? Казалджик може. Да. То си играе ли? То си не е педраз, играе много, бе. Бате. Ето с. Той само може да играе Йосто, бе. А, майка ти. Само си Йосто може да играе в лигото. Зрачал. Най-малък е зрачал.